Как го видя този мач? Загубен мач, ма като игра? Поздравявам Черноморец, по-добри отбор поведи, по-класти. Едно добро първо по време и вчера второто по време Черноморец дигнах оборотите и заслужено спечелих. Притеснява ли втори мач да вкарвате гол? А имах ти ситуации? Ми, вижте, ние... Това се не искам да звуча като оправдание. Този отбор не от нулата, от минус нулата се прави. Само това ще кажа. С тези млади момчета как ще работите? И всеки ден по-много. Какви задачи сте си поставили, макар и с такъв отбор? Да остане отбора в групата, това е задачите. Но трябва да има се... Те дигат, те се учат, обаче трябва и малко други работи. Трябва и на мен да ми се помогне с някоя работа, така че имам уж подкрепата от ръководството, че всичко ще е окей, ще се вземат. Имаме на 3-4 поста, трябва да се вземат футболисти. Конкуренция да се дигне и футболисти, които да водят тия млади момчета. След... Фандал съм се, няма какво да не искам да коментирам като продавец. А като цяло доволен ли сте днеска от представянето им? По-добре. Ама по-добре не ме грее. По-добре, ама не ме грее. Ама... Точки трябват. Точки. А те Николай Митов го взима там, където е под нулата, за да вдига, защото има опита. Той горе-долу такава така идея. Така е съдбата. Последните години от нулата и пак става нещо и после други обират лаврите. Какво да правят? Това са ръководителите на България. Мерси, тренер.